Преди време пуснах страховити предсказания за бъдещето. Представям ви Туванга, Нострадамус или Петър Дънов, например. Още 10 предсказания, направени от Кенеди. Друго сбъднало се нейно пророчество е Ню Йорк, 11 септември. Близнаци. Никой не обърнал внимание на тези думи 1944 година по време на социализма. Цар Борис III. Ето какво казва за бъдещето на България. Остава още една война да има в далечно бъдеще. Ако народите не поумнеят и се отвори нова велика война, ще остане само 1/3 от човечеството. Може би тези думи ще ви се сторят познати. И това е така, защото подобно нещо казват и цар Борис III. И Слава Севрюкова. Те са едни от малкото, които вещаят добро за страната ни. Енергиите по нашите земи са били известни още от древността. И не случайно тук се раждат едни от най-надарените с необикновени сили хора. Един от тях е цар Борис III. Освен като духовен водач и учител, е известен и със своите предсказания. Ето какво познава той още преди 100 години. В Европа ще има енергийна криза. Преди да започне Трета световна война, Русия ще спре доставките книгите ми.